Один, ну, зрители, дамы и господа, давайте Асамблеич и Инес создам новую поэтицу, да, тоже така, и решим да е с забавни игры, и ще снимаме на Monkey Go Happy, и те са квестове от 6 квеста, така, сега започваме първата, и ако някой му е да намери тази игра, ще има линк в описанието, както така е в сайта на Thank You Plus Games. Там също така има много забавни игри. Мен ти каза малко човеци, какво иска да бъде. Не се играе, не че съм малко. По-друго аз не съм учител, не съм. Играя просто, защото като малък много я знаех и си мислях, дали пък да им направя поредица на тази игра. Защото те иначе заради неща яко. Естествено, тъпата мишка се вижда за тъпия бандикам. И Васил Димитров, ако ме гледаш, кажи на госпожата, че не дойдох на надаска, защото не можах да беше въж, а пък с кой дойде, плата нямаше без за нея. И... Сигурно бях чул тук ще ми се. Всъщност, че нещо не ползи. Оф, най-гамето. Сега тук няма да говорим. И няма да ме отстави, защото мишката ми. Когато пръщака, ще има един. Не, ще знаете къде има мишката. И като не се долна.
Не, не пускайте пауза. Майка му да иба. Ще пусна на пауза и ще го наме. Еднака, 50 хиляди години го минахме. Мецата в къща F-19 и шкафне с къща на тук една и така се къща. Как да го къща? Той има подсказка. Немска цифра. 2, 4, 9, 7. 8, 8, 8. Не. О, fuck you, bitch! Майка ви тъпа! Сега натискам клещите чета, където не тази натискат на мобилите. Ай, мамо! Ти си пустихме рейджа. Рейдж по-скоро. Така, явно това е от първи квест. Надявам се да ви е харесало също така поредицата и по-скоро нали, ако искате да продължате, се напишете в коментарите и дайте лайк на дислайка, който е вашето мнение. Но по-малко дислайк. Така, аз бях вече. Вие бяхте имате лайк, абонирайте се в коментарите и чао! We'll be right back.